did the two burners remain outside? Just a quick. So these are the two burners. This is the Prime Minister of Bulgaria. Πέρτε να γεια στο Πρωθυπουργό της Βουλγαρίας, παιδιά. Δεν είστε να γεια. Τρουβέτε. So we can walk around if you want. You can see we started laying all the electrical cables. Yeah, the problem is that we are full of. But for your own safety, I'm trying to keep a clear route for you and to be able to see the to see as much as possible in a safe way. So. Super. So good job. Разбирам, че изискват от строителите тук спешност до 4 седмици обекта да е издаден, така ли е? Точно така. Този обект тук, тази станция, ще бъде завършена до края на май, което е основна част от целия проект. А до края на юни абсолютно целият проект от българска и гръцка страна да бъде завършен физически. Както виждате, това ми е вече втори път точно на това място. Бяхме в Стара Загора, прелетяхме през целия проект от България до Гърция, за да огледаме с собствените си очи да видя докъде е стигнал прогреса. Радвам се да кажа, че прогресът е напреднал много. Другото, което се радваме да кажа, е, че днеска отворихме започването на строежа и на терминала за втечнен газ, което заедно двата проекта дават възможност за пълната ни диверсификация на България. И за разлика от политическото говорене, на което всички ние се наслушахме напоследък, единственият начин тези неща да се случват е когато човек е на место, когато сме заедно с енергийния министър, когато следиме прогреса на седмична база, защото това е начинът тези дати да се случат. И днес искам да уверя вашите зрители, че и Кириакос Мицотакис потвърди, че слагаме огромен приоритет за завършването на време на този проект, така че се радвам, че това се случва. След това ще трябва да има тестове. Колко време според вас ще отнеме, за да е сигурно, че трасето е безопасно, т.е. кога ще потече официално газ по това трасе? Това, което виждам в момента е, че хидравличните тестове до голяма степен вече се случват, дори в момента. Следващата седмица ще бъде в Стара Загора хидравличният тест, така че те не са процеси, които се случват една след друга, те се случват паралелно за отделните участъци. Надявам се много бързо след физическото завършване да имаме и реална газ, която звеча по този проект. Септември е реалистично ли? Аз мисля, че и по-рано. По-рано септември? Да. Тоест, казваме, че в момента се тества вече трасето? Да, с хидравличните тестове са на част от трасето вече са даже завършени. Радвам се да кажа, че до този момент сме нямали дефекти или проблеми, които са излезли до този момент. Това означава, че качеството е добро. Имате коалиционен съвет? Тежък ще бъде, предполагаме. Ами, знаете ли, те задачите са тежки. Всичките задачи са тежки. Но това, което аз вече съм сигурен, че вместо да се фокусираме колко са тежки, колко са страшни и колко всичко е опасно, ние трябва да вървим напред, да си следиме приоритетите и да стигаме резултатите, които обещаваме. В този проект, например, рискът от това, че Газпром изпря газа, се намалява с пъти. Така че аз мисля, че това, което нашето правителство ще покаже, че никой не може да ни извива ръцете и през работа и много фокусирани задачи ние ще бъдем диверсифицирани и цените за нашите крайни потребители, което е най-важното за мен, ще бъдат добри, даже се надявам да бъдат на същите или по-добри нива от тези на Газпром. И ясно ли вече каква ще е цената на газа? Ами, интересното тук, което се случва в момента, е, че самия Газпром е почнал да дига цените за собствените си потребители. Така че сравнението, което трябва да направим сега, когато завършим крайните цени извън Газпром, е не да сравняваме стари периоди на Газпром с цените, които ние ще имаме, а да сравняваме цените на Газпром днес с цените на Газпром, които ние ще получим. И аз се надявам, че те ще бъдат по-добри. По дългосрочни договори са започнали да вдигат цените, така ли? Те са свързани с индекси. Но това, което виждаме, че вече индексът се качва, както знаете, дългосрочният договор ни се качи 4 пъти цената в последните месеци. Така че по този начин те продължават да качват. И тази упорка, която се опитват някои хора да говорят, че едва ли не, излизайки от договор с Газпром, се качи нивата на цените,
много трябва да внимаваме всички, да не ни подлъжат с информация. Трябва да сравняваме цените на Газпром днес с цените на Газпром, които ще получим днес от алтернативните източници. И какво показва вашата сметка към днешната дата? Аз вярвам, и тук се надявам и с министъра на енергетиката, работиме заедно и министъра на финансите, че ще имаме същите или по-добри условия. Дайте прогноза за май месец сега, като правите калкулации. В крайна сметка, колко ще струва на българина? И тук мога даже да покана и министъра на енергетиката. С ясни алтернативни източници, които ни захранват. Нека да не говорим преди да сме го финализирани, но това, което заедно работим, и то даже на дневна база, в момента договаряме различните източници, така че да имаме възможност да покажем на българските потребители, че цените няма да им се увеличат в сравнение каквото биха били цените, ако днес бяхме в договор с Газпром. И другото е, много ясно искам пак да кажа, това не е някакъв политически избор да не сме с Газпром. Не. Единственото, което не искаме, някой, когато искаме да си платим сметката и когато министър на енергетиката преведе 50 милиона за плащането през този месец, те ни ги върнаха и ни казаха, отидете на, както аз се изразих в интервюта, на това Change Bureau. В това Change Bureau ще ви дадат курс, който вие няма да го знаете, и на база на този курс ще ви превалутираме и ще използваме тези средства за вашето плащане. Това за мен се нарича изнудване, рекет, огъване на ръка и на ръце, и всъщност, ако ние позволихме това, ми утре те могат да кажат, цената се качи или пък няма да ви доставяме газ. В смисъл, почне ли един договор да бъде едностранно сменен, той спира да съществува. Така че тук няма нищо идеологическо, нищо политическо, ние просто искаме да защитим интересите на държавата ни и да се уповеме на правовия ред, а не на насилния на деня. Горнения Нинова обаче казва, че бизнесът също го настоява за връщане към Газпром. Предполагам, че чухте. Затова ви казах, че днес ви предстои коалиционен съвет, а там преговорите ще са трудни, имайки предвид, че БСП са и против военната помощ за Украина. Много ясно казахме, че имаме договор, този договор трябва да се изпълнява и докато не се изпълнява едностранно, ние няма да се наведеме и да почнем да се молим в посока, независимо какви са вашите условия, независимо както ни ги променяте, независимо каква валута искате да се плати, независимо какъв курс искате да използваме, ние ще се наведем и ще ги приемем. Няма да стане.